Начално училище Свети Софроний Врачански отваря вратите си за първи път в далечната 1908 година. В своята столетна памет то помни и носи в себе си знакови моменти от българската история, оставяйки непоклатим храм на образованието за град Враца. През прага му са преминали хиляди деца и е запалил огъня на знанието в хиляди детски сърца. Учителите, като мост между поколенията, са отдавали своите знания и опит, за да останат в историята и до днес, образовайки поколения врачани. Първото начално училище със специализирана паралелка по изобразително изкуство, с компютърен кабинет, и първо в града започва да работи по програма Коменски, представяйки България със свой проект по време на Европейския форум в Брюксел. Като признание за постигнатите успехи, колективът е награждаван 2 пъти с орден Кирил и Методий първа и втора степен, получава отличие от президента на България, 3-кратно е награждаван от кмета на община Враца и 3 пъти е носител на почетния знак и Туининг училище. В годините е създаден богат исторически кът, гордо за който е и преписът на история славяно-българска, създаден от ученици по повод 100 годишнината ни. Приятели на училището са редица видни личности, сред които е великата народна певица Валя Балканска, огласила със своите песни космосът и нашият училищен двор. От 2017 година насам сградата е с обновена фасада, а през 2019 година се открива и спортно игрище, което радва учениците и до днес. За 116 години много неща са се променили, но не и детските усмивки, които греят по-силно и от най-ярките слънчеви лъчи. В начално училище Свети Софроний Врачански те намират здрава основа, върху която градят своя живот. Тук учениците учат, играят, забавляват се и неусетно попиват знания и умения, които ще останат като прекрасен спомен за времето прекарано тук. Запознаваме ги с традициите, а те смело преплитат нишките на миналото и бъдещето, вървейки ръка за ръка със своите учители. Стъпвайки на тази здрава основа, те продължават напред и опознават технологиите, които съпътстват нашето съвремие. Неусетно минават дните ни, завъртайки след себе си годините, създавайки здрави приятелства и пейки песни за нашите герои. Показваме на учениците нови светове. Летим до космоса, докосваме планетите. Някои от тях създават те самите, а други създаваме заедно, защото сме истински творци. За втора година в училището се обучават и ученици по методът Монтесори, където индивидуалните потребности на всяко дете са в центъра на процеса. Семействата са наши партньори, а средата е от важно значение за това учениците да възприемат своята нова роля. И резултатите не закъсняват. Нашите ученици са носители на призови места в редица международни, национални и местни състезания по математика, спорт, английски език, музика, изобразително изкуство.
Горди сме, че те са истински достойни наследници на светеца Софроний. Благодарим ви!